Какво е въздействието на тези устойчиви плевели върху добива? Зависи от климатичните условия и, разбира се, от броя на плевелите и натиска им в полето. Но в някои крайни случаи, например, когато се комбинират екстремни климатични условия, както през 2024 и огромен плевелен натиск, може да загубите над 90% от добива. Например, през 2024 в нашето опитно поле, в зона с неправилна практика, където и двата фактора бяха на лице, добивът беше само 500 кг царевица от хектар, докато в оптимални условия добивите се движиха между 6 и 7 тона на хектар. Разликата е повече от 10 пъти. Но разбира се, това зависи силно от климатичните условия. Имаме дългосрочно изследване за период от 6 години, според което средната разлика в добива е над 40%. Можем ли да поговорим малко за устойчивостта? Какво е устойчивост на хербициди и съществуват ли различни видове устойчивост? Да, устойчивостта е наистина сложна тема и, честно казано, много трудна за разбиране. Не само от фермерите, но и за професионалистите, защото включва познаване на генетиката. Устойчивостта може да се разглежда като част от еволюционния процес. Всеки плевел под влиянието на слънцето, климатичните условия и заобикалящата го среда се променя, както всяко живо същество. В някакъв момент настъпва промяна в генетиката на растението и след това то може да понесе прилагането на хербициди. За съжаление, ние като хора увеличаваме възможността за разпространение на тези промени чрез неправилни стопански практики. Освен това, съществува и метаболитна устойчивост, при която плевелите ускоряват метаболизма си и разграждат хербицидите по-бързо. Но при устойчивостта към АЛС става дума за генетична устойчивост, известна като устойчивост на мястото на действие. За да бъде по-ясно на зрителите, представете си ключ и ключалка. С вашия ключ може да отключите вратата, но ако някой през нощта смени ключалката, вашия ключ вече няма да свърши работа. Това е аналогията за устойчивостта към АЛС. Как може да разпознаем устойчивите плевели в полето? Как да определим дали проблемът е устойчивост, грешка при пръскането или неблагоприятни условия? Това е също една от причините за увеличаването на засегнатата площ, защото е наистина трудно да се открие и разбере какво се случва в полето. Ефективността на растително-защитните продукти зависи от качеството на пръскачката, климатичните условия и фазата на растеж на плевелите. Ако изпуснете някой от тези елементи, всичко може да се срине. Именно за това е трудно да се определи дали проблемът е в неправилното пръскане или устойчивостта. Но ако покриете всички необходими аспекти и все още срещате проблем с ефективността в полето, това е добър знак, че имате проблем с устойчивостта. Обикновено започва с малък брой оцелели плевелни растения, но с течение на времето популацията става все по-голяма. В полето обикновено виждате растения, унищожени от хербицидите, но и такива, които продължават да растат без никакъв проблем. Това е ясен сигнал за проблем с устойчивостта, при условие, че сте спазили всички изисквания за качествено пръскане.